Значи, това трябва да е училището. Ама хайде побързайте, няма цял ден с вас да се занимавам. Време е за финален отчет. Те добре дойла? Да, правил съм. А квитанциите къде са? Ами, нямам квитанции. Нямате квитанции. Е, любов. Има ли любов? Да, разбира се. Приятелката ми. Приятелката ми. При колежката. Е? Е? Да. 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 А милосърди? Да, да, разбира се. Последно помогнах на един слепец. Слепецът не беше ли мъж? Това проблем ли е? Гаранция от някой ваш близък, който вече е при нас? Ами, сестра ми почина преди година. Сестра ми. Получавате право за достъп. Само секунда за една снимка. Ама чакайте, вие нямате акт за смърт.